Добър вечер! Това е невероятно! България стигна до осмия финал на европейско. Ето го големия Кристиано Роналдо, капитан на Португалия. България и Португалия осмия финала. Ще бъде много невероятен матч. В този осмия финал се играе на стадиона на Олимпик Лион, в град Лион. Интересен, за първи път излизаме с такава схема. Доста интересна схема, но главно титулярите излиза, защото виждаме, че в и трите матча в групите играхме с различни състави. Но този път излиза титулярите, да кажем, че това ще е отбора до края на турнира. Се надяваме успех на нашите момчета и в този матч, и във всички други. Останаха много корави отбори. И всеки матч ще бъде като финал за нас. Проблемът е, че се играят през 3 дена. Нашите футболисти не са свикнали, тези, които играят в българското първенство, да играят на толкова малки времена. Ще видим снимка на отбора ни преди този епичен осмина финал. Подготвят се и двата отбора с най-доброто. Знаете състава на нашите: Михайло, Будуров, Иванов, Милев, Халфотелина, Дяков, Манолев, Тонев, Гаджев, и в нападение Попов, Божинов и Гаргоров. Ето как изглежда схемата. Добра формация, за първи път излизаме с тази формация в това първенство. Ето ги и португалците: Руи Патрисио, Жао Перейра, Пепе, Бруно Алвеш, Фабио Контрал, Мигел Велосо, Жао Монтиньо, Румереш, Вириня, Хелер Постига и Кристиано Роналдо. Ето и тяхната схема. 4-1-2-2-1. Много подобна на нашата. И ето го старта на матча. Центъра за португалците и матча започна. Жоао Монтиньо владее. Гаджев не успява да го спре. Жоао Монтиньо е много добър футболист. Играе в Спортинг Лисабон и все още не могат да го купат грандовете. Гаргоров. Страхотен пас към Тонев. Тонев центрира. Попов стреля с гола и това е гол! Ивелин Попов! Не стане част на Руи Патрисио! България, Португалия, в четвъртата минута! Не могат да повярват българите, какъв старт! Центриране на Тонев, изстрел с гола в далечния ъгъл! Никакъв шанс за Руи Патрисио! 1-0! Страхотно насочи върт Попов. Руи Патрисио просто изгледа как влиза в мрежата. Но ще имат голям проблем да неутрализират Кристиано Роналдо. А ще стане още по-голям проблем, ако през второто по време влезне Луиш Нани, който също е много бърз и техничен футболист. Попов. Манолев. Към Попов. Попов. Центриране на Попов. Пепе спира това центриране към Валери Божинов. Мигел Велосо губи. Но топката отново е във владение на Португалия. Хелер постига. Страхотна намеса. Божинов малко затрудни Попов, върна го назад. Попов към Манолев. Изстрел на Манолев! О, колко близо е този далечен изстрел на Манолев! Мал шанс, наистина мал шанс. Късмет за Руи Патрисио. Жао Перейра елиминира без проблеми Гаргоров. Намира сега Жао Монтиньо. Жао Монтиньо също се справя с Будуров, мисля, че бе това, но грешен пас. Минев. Ооо, затрудни Дяков. Дяков все пак се справи с Хелер Постига. Гаджев. Страхотен пас на Гаджев. Ще стига ли Божинов? Да, вратаря не излезна. Божинов центрира прекрасно. Изстрел с гола на Гаргоров и това е 2-0! 6-та минута, 2-0! Втори гол с глава, Гаргоров! Страхотно! Божинов му даде на главата и без проблеми за нисичкия футболист. Какво става с България? Мачка всичко наред! Сега хубав пас. Ивелин Попов. Защо стреля отдалече в ръцете на Руи Патрисио? Можеше да стане 3-0. Още в 20-та минута. Защо стреля отдалече? Руи Патрисио вкарва топката напред.
Иван Иванов я печели. Гаджев. Манолев. Отново Гаджев. Гаджев към Гаргоров. Гаргоров много добре се спира. Центриране на Гаргоров към Божинов. Той стреля с глава. Прехвърли Рупа 3-1 и вратата. Рупа 3 къса топка към Жал Перейра. Той отново елиминира без проблеми Гаргоров. Гаджев сега също не мога да спре Рил Мерелеш, мисля, че е това. Хедър постига, комбинира с Мигел Велосо. Той връща към постига. Добра намеса защита. Хубав пас. Попов игра с топката, но Божинов не се усети да тръгне. Пепе към Мигел Велосо. Мигел Велосо се подиграва с българите. Виждате какво прави Велосо. Но 2-0 30 минута за България и не мисля, че Португалия трябва да го правят това. Кристиано, капитана. Виждате Кристиано какво прави с нашите. И накрая се стига до грешен пас. Все пак токът се връща в постига. Постига намира Вериня и той в последния момент е спрял от Минев. Сега Жал Монтиньо и той минава през Минев. Центриране! Изстрел с гола! Няма да има. Топката мина над главата на постига, но и той е в засада. 100% в засада, поне 1 метър. Ники Михайлов. Божинов е надскочен от Бруно Алвеш. Наистина никакъв шанс за Божинов, но Попов пресича паса на Бруно Алвеш. Това е шанс за 3-0, центриране към Божинов. Божинов засича с глава и 3-0 за България! 3 гола с глава на трите ни нападателя. Гаргоров, Попов и Божинов. Невероятно. Това се случва за едно полувреме в португалците. Сега Мигел Велосо. Кристиано. Бяха много близо португалците да стигнат до намаляване на 2-1, но след това с контрататака България съвсем ми разби мечтите за нещо повече от осмина финал. Дълъг пас към Попов. Отново няма засада. Той директно центрира към Божинов. Божинов изпреварен и Пепе чисти с задна ножица. Гаджев. Греши с паса си. Добре, сега Гаджев. Не се разбраха с Ивелин. Фабио Контрало. Хелдър постига. Колко лесно бе спрямо Бодуров, но първи топката стига Ру Мерелеш. Отново се подиграват с българите, но за мен е по-голяма подигравка, че ние ги водим с 3-0 на почивката. Жал Перейра губи от Божинов, но Божинов пада на земята и няма как да стигне на тази топка. Сега Роналдо, Кристиано. Хубав пас към Келдър постига. Той губи. Само тъч за португалците. Грубо влизане Иван Иванов, но съдята дава авантаж. Ру Мерелеш. Жал Монтиньо. Бави се, ето. Няма празни пространства и Манолев пресича паса. Върна се в защитата Манолев. Топката ще излезне в аут. И това може би ще е края на първото по време. Точно така, 3-0 за българите срещу Португалия. Попов, Гаргоров, Божинов. 4-16, 34 минута и 3 гола с глава. Браво на тримата ни нападатели. 3-0 за България срещу Португалия. Започва второто полувреме на матча. Осмина финален сблъсък от Европейското 2016 година във Франция. Намираме се на стадиона на Олимпик Лиона. България води с 3-0 на португалците. Блестящата ни серия от груповата фаза продължава. Интересно, фал в полза на Португалия. Интересни сблъсъци се оформят на четвъртфинала, защото доста отбори вече се класираха и дори са ясни четвъртфиналите. Италия ще играе срещу Холандия и победителят оттам ще играе с победителят от България и Англия. Англия също победи. И това за сега е ясно. Италия, Холандия и България, Англия. Това са двата ясни. В момента се играят и други матчове.
Германия също току-що приключи, както и Испания. И двата отбора се класират и ще играят срещу Русия и Франция. Германия ще играе срещу домакина Франция, което значи, че французите могат да приключат на четвъртфинал. И това е. Всъщност вече се знаят всички мачове, защото България е последния, но вече е теглен жребия и се знае, че ще играеме с тима на Англия. Доста труден съперник. Да ви ги кажа вече подред как ще са. Италия, Холандия, Русия, Испания, България, Англия и Франция, Германия. Гаджев! Какъв пропуск на Влади Гаджев. Смяна. На Ниго Студио влиза в игра място на Мигел Велосо и Вериня. България може да си разиграва спокойно. Страхотна намеса. Невероятна намеса. Португалците абсолютно няма шансове за продължаване. Трудно ще вкара 3 гола. Според мен можеше да започне титуляр. Гъргоров. Трите ни гола с глава. Сега Гъргоров. Гъргоров връща назад и стрел. Много слабо изпълнение. Още един изстрел на Божиров. 4-0. Валери. Страхотен гол на Валери. Малко смешничък, доста слабо е би, но тя все пак влезна в вратата. 65 минута, 4-0. След 3 дена е четвъртфиналния сблъсък срещу Англия. Страхотен пас! Божиров! Божиров! Комбинира с Попов! Не! Грешен пас на Валери. Право подари топката на Руо Патрисио. Сега Тонев. Тонев. Доста добре задържа Тонев. Намира Гаджев. Гаджев към Дяков. Дяков губи. Гаджев обаче отнема! Гаджев! Спасяване! Добавка! 5-0! Станислав Дяков! Невероятно! Изстрел на Гаджев, спасяване, но добавката на Дяков. Никакъв шанс за вратаря. 5-0, 70 минута. България за пореден път разгромява Грант. Надяваме се срещу Англия да е доста по-равностоен матч и пак да ги биеме, но днес такива резултати и да има тръпка, а не още първото по време всичко да е решено. Сега Божинов! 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 Връща назад! Но Бруно Алвеш спира топката. Малко по късмет, но спява. Разбира се, че е сладко да биеме с такива резултати, но интригата не е пълна и така е много гадно. Първото по време винаги ми е по-сладко да коментирам, като вкарваме много голове. През второто е ясно, че при 3-0 България ще се класира. Иван Иванов изчиства. Забави се, но все пак изчисти. Хубав пас с глава. Попов извежда Гаджев! Гаджев! Какво направи Попов? Какво направи тук Гаджев? Защо толкова гадно даде на Попов и защо на Попов? Като Гъргоров бе сам, излизаше и в много сила бе паса. Не бе добре насочен. И ето, че човека с най-добрия пас от национала не успява да даде елементарно положение. Ивелин Попов е в засада. Нека да проследим. Да, имаше засада. Смяна в тима на Португалия. 15 номер влиза в игра на мястото на 16. Нека да видим кои са те. Рубен Мичел влиза на Раул Мерелеш. Слаб мач за Мерелеш. Незабележим. И заслужи смяната, но при 5-0 никой не може да помогне. Дори и отбора на света, най-добрите света не могат да помогнат на Португалия. Божинов! Манолев! Пропуск! Защо обаче топката бе оставена за Манолев? Като без проблеми Дяков можеше да си я вкара.
Фабио Куантрао. Не можах да го спре, сега Уешмани, Жао Монтиньо и Есперан. Дяков изчиства. Топката излиза в тъч, но близо чак до наказателното на Португалия. Така че по-реално ние да направим сега опасна атака. Жао Монтиньо. Техничари са португалците. Дани. Но ето, че техниката не помогна срещу бързите пасове на българите. Ето грешката сега. Много дълъг дойде този пас за Божинов. Успеваемост при пасовете на Гаджев 71%, доста слабо за Влади Гаджев. Сравняват го с Жоао Монтиньо, защото играят на една и съща позиция. И Жоао Монтиньо има 88% при пасовете. Много повече. Манолев е спрям. Стига до пас все пак, но това е края. България разгроми с 5-0 Португалия. 2 гола на Божинов, 1 на Дяков, 1 на Гъргоров, 1 на Ивелин Попов за откриване на резултата. И България е на четвъртфинал. Не срещу кой, срещу отбора на Англия на това европейско. Довиждане и приятна вечер от мен, Иван Тошев.